И здравейте всички от YouTube, аз съм Fire Gaming BG. Ние сме Fire Gaming BG и днес ще правим информативен клип как ще снимаме. Значи, няма да снимам само аз, ще снимат Armor HD, Кое и Харал. Значи, някой път с мистичките в някой епизод, някой път ще съм само аз и някой път ще сме двама или двама по трима, така нататък. Значи, пак казвам, повторя, че няма да снимам само аз. И тук сме в някакъв сервер, пак, да, в някакъв сервер сме, рандом. Ще снимаме предимно на Minecraft, изключваме лаги, на Minecraft, на CS, опа, бърках се на CS и на интернет. Само да знаете, че на Armor HD му е бъгнат микрофона или нещо подобно, не знам. Или фрапса. И не знам дали ще се чува. И за това, не знам, той ще снима примерно когато са само те с Харал, когато мен ме няма или аз съм с него. Или който се с него. Или може да се оправи по-нататъка. Не знам. Ще видим по-нататъка. И да, това ще е от информационния клип. Очаквайте много клипове на Minecraft, на интернет, пак ви повторя, и на CS. Аз може да снимам и на TF2, Team Fortress 2, Харал също може да снима, не знам. Той е спецения. И си шава. Да, умръхах се. И да, хора, ако искате да снимаме на нещо друго, напишете в коментарите. Дайте по един лайк и ако искате се абонирайте. Чао!